Здравейте! Аз съм Александър Цокев. В следващите минути ще ви направя кратка демонстрация как да използвате вградения TDR или Time Domain Reflectometer Test при комутатори Cisco Catalyst 2960. Кабелните рефлектометри или Time Domain Reflectometer са специализирани устройства, които се използват за откриване на проблеми в метални кабели. Този тип устройства предоставят изключително гъвкави възможности за анализ на затихването на сигнала, подредбата на съответните двойки, кростока между двойките, интерференцията и други. Тяхното приложение много често се използва от кабелните техници, като разбира се, по-високата серия комутатори на някои от фирмите, произвеждащи такъв тип устройства, позволяват да се вгради в тяхната функционалност и TDR. Cisco Systems имат вграден TDR в някои от своите комутатори. В таблицата може да видите кратко описание на някои от по-популярните модели, комутатори на Cisco, включително дали TDR се поддържа или не. В примера ще използвам модел 2960, при който поддръжката на TDR в момента е налична. Виждате, че в момента TDR не се поддържа, например от 3560, също така не се поддържа от 3750, докато при от някой от по-високата серия комутатори като Nexus, TDR функциите са вградени. Този тест позволява да се извърши лесна и бърза проверка на свързания към даден RJ45 порт на комутатора кабел, като в някои случаи трябва да се вземе под внимание, че този тест би бил проблемен за трафика или за Power over Ethernet на даденият порт. TDR се поддържа при Cisco от iOS версия 12.2. Също така при iOS версия 12.2.46 SE или по-ранна версия от тази, TDR теста прекъсва трафика през интерфейса. Това ще го видите малко по-късно и при стартирането на теста на Gigabit Ethernet интерфейс при най-новата iOS на Cisco версия 15. Също така стартиран TDR тест на интерфейс, който поддържа Power over Ethernet, ще прекъсне захранването към отдалеченото устройство, което трябва да се вземе отново под внимание. Към момента 10 гигабит Ethernet портовете не поддържат този тип тест. Да се върнем на Catalyst 2960. При този тип комутатор можем да използваме TDR теста на Fast Ethernet или на Gigabit Ethernet интерфейсите. Важно да отбележим, че при Fast Ethernet се прави проверка само на първите две двойки, докато при Gigabit Ethernet интерфейсите, които могат да използват както SFP, така и RJ45, е необходимо да се добави командата Media RJ в настройките на интерфейса. В следващия пример ще използвам топологията от снимката. В долната част виждате трите комутатора, като два са свързани с Fast Ethernet връзка и съответно два са включени с Gigabit Ethernet връзка. В примера ще направя базовата конфигурация на двата комутатора. В случая ще сменя хостнейма, за да се различават по-лесно. Gigabit интерфейса, както вече споменах, трябва да се настрои типа на медията, Media Type, RJ45, аналогично на втория switch. Виждате прекъсването в работата на двата интерфейса, промяната е тяхното състояние от up на down. За да се стартира TDR теста, е необходимо да се използва командата TEST, която предоставя много богати възможности за диагностика, TEST с параметър Cable Diagnostics, последвано типа на теста, в случая TDR, след това ключовата дума или параметърът Interface и съответният интерфейс. Първо ще стартирам TDR теста на Fast Ethernet интерфейса. Забележете, че състоянието на интерфейса не се променя от up на down. Резултатът от TDR теста може да се види с командата Show Cable Diagnostics TDR Interface и съответният интерфейс. Тестът отнема само няколко секунди.
Виждате в момента, че резултатът от теста е, че първите две двойки, двойка А и Б, имат кабел, който е с дължина приблизително 4 метра, скоростта е 100 мегабита и състоянието им е нормал. Тъй като това е 100 мегабитов интерфейс, двойките C и D не се проверяват, не се анализират. Също така, двойка А е включена към отдалечения порт на двойка B и двойка B на локалния порт към двойка А. Това означава, че в случай се използва тъй наречения кросовър Ethernet кабел. Ще стартирам същия тест, но този път на гигабит интерфейса. Забележете, че неговото състояние стана от up на down, в случая line протокола. Това означава, че се прекъсва и потребителския трафик през интерфейса, нещо, което е един от минусите на анализа на TDR на гигабит интерфейсите. Същата команда show cable diagnostics TDR интерфейс гигабит 0.1. Виждате, че всичките двойки в момента работят в нормално състояние. Двойка А локална е свързана към двойка А отдалечено, Б към Б, С към С и Д към Д. Това означава, че се използва тъй наречения straight through кабел. Също така, дължината на кабела е 0 метра. В снимката се видя ясно, че се използва пач кабел, който е под 1 метър като дължина. Ориентировъчната му дължина е 60 см, докато резултатът от теста би дал точност плюс-минус 10 метра в кабела. В случая точността е напълно достатъчна. Какви са резултатите от Gigabit Ethernet теста с TDR? В случая може да видите, че скоростта е 1000 мегабита, всяка една от двойките A, B, C и D е в нормално състояние и съответно отдалечената двойка отново е A, B, C и D. Единствената разлика, прощавайте, е, че двойка C е включена към двойка D, а двойка D локално към двойка C отдалечен. Това означава, че имаме проблем в кабела, тъй като вторите двойки са разманени. Състоянието на двойките се описва със следните параметри. Normal, което е правилна работа на сигнала на двойката, Open, отворена верига, Short, окъсена верига или Impedance Mismatch, това означава, че се използва грешен тип кабел. В примерния тест, работното състояние на всяка една от двойките е Normal, това означава, че сигнала се пренася правилно. Ако има открит проблем, както в примера, виждате, че двойка D, 6-ти пин, е в отворено състояние. Кабелът е прекъснат. TDR теста е изключително удобен да направите анализ на кабелите, които са включени на дадените интерфейси на комутатора, като единствено трябва да се вземе под внимание, че ако се използва гигабит интерфейс, е възможно да се прекъсне трафикът на потребителите. Благодаря ви за вниманието.